Виждали ли сте как на другите им се пълнят портфейлите, а вашият е все празен? Чувствате ли се сякаш парите ви изчезват веднага, щом ги получите? Всички пазаруват безгрижно, а вие броите стотинките? Не се отчайвайте. Има начин да промените това. Днес ще ви покажем как да обърнете играта. С няколко прости стъпки можете да започнете да спестявате значителни суми. Представете си, че спестявате по 1000 лева всеки месец. Звучи невъзможно, нали? Но всъщност е напълно постижимо. Но истината е, че е по-лесно, отколкото си мислите. С правилния подход ще видите как парите ви започват да се трупат. Няма нужда от драстични ограничения, само от няколко хитри трика. Малки промени в ежедневието ви могат да доведат до големи резултати. В това видео ще ви разкрием 8 прости, но ефективни съвета, с които ще можете да спестявате по 1000 лева всеки месец, без да се лишавате от удоволствията в живота. Ще научите как да управлявате бюджета си, да намалите ненужните разходи и да увеличите спестяванията си, без да се чувствате ограничени. Първата стъпка към повече пари е да знаем къде отиват те. Това означава да следим всеки разход, независимо колко малък е той. Не е нужно да сме детективи, а просто да си направим бюджет. Бюджетът е нашият план за разходите и спестяванията. Можем да използваме тефтер, таблица на компютъра или приложение на телефона. Важно е да изберем метод, който ни е удобен и лесен за поддържане. Важното е да разделим разходите си на групи – храна, транспорт, забавления, сметки и други. Това ни помага да видим къде отиват парите ни и къде можем да спестим. После решаваме колко пари ще харчим за всяка група. Това е ключов момент, защото ни помага да контролираме разходите си. Не е нужно да сме експерти, просто да преценим какво можем да си позволим. Важно е да бъдем реалистични и да не надценяваме възможностите си. И най-важното да се придържаме към плана. Това изисква дисциплина и постоянство, но резултатите си заслужават. Така ще знаем къде отиват парите ни и ще харчим по-разумно. С времето ще видим как спестяванията ни растат и ще се чувстваме по-уверени в нашите финансови решения. Вече знаем как харчим парите си, но има скрити врагове, които ни пречат да спестяваме – ненужните разходи. Те често се крият в ежедневието ни и ни изненадват, когато най-малко очакваме. Те са като малки капки, които бавно, но сигурно източват парите ни. Незабележими на пръв поглед, но с времето се натрупват и стават значителни. Абонамент за фитнес, който не посещаваме. Филми, които не гледаме. Скъпо кафе всеки ден. Всички тези малки удоволствия могат да се превърнат в големи разходи, ако не сме внимателни. Всичко това са малки неща, които стават големи разходи. Те се натрупват и в крайна сметка могат да изядат значителна част от бюджета ни. Трябва да ги открием и да се откажем от тях. Да прегледаме внимателно разходите си и да премахнем ненужните. Нека не се страхуваме да се разделим с неща, които не ни носят радост. Освобождаването от ненужните разходи може да ни донесе не само финансово облегчение, но и душевен мир. Всяка спестена стотинка ни приближава до целта – 1000 лева спестявания. Нека се стремим към финансова стабилност и сигурност, като внимаваме за малките разходи, които могат да ни попречат. Пазаруването е изкушение, особено когато сме гладни или ни е скучно. Реклами, промоции, красиви опаковки – всичко ни кара да харчим. Но има начин да устоим. Списък. Преди да отидем до магазина, записваме какво ни трябва и купуваме само това. Не се поддаваме на изкушения, дори да има промоции. Трябва да се запитаме, наистина ли имаме нужда от този продукт. Списъкът ни помага да не харчим излишно и да постигнем целите си. Кой не обича изгодни сделки? Промоциите и купоните са наши приятели. Нека ги използваме. Това е умно. Разглеждаме брошурите, следим за имейли с намаления и търсим купони онлайн. Ще се изненадаме колко можем да спестим. Но не е нужно да купуваме нещо само защото е на промоция. Важно е да ни е нужно и цената да е наистина добра. Всяка спестена стотинка е победа. Бензинът е скъп, но има и други начини да се придвижваме. Автобусът, трамваят и колелото са не само по-евтини, но и пазят природата. Разбира се, не винаги можем без кола.
но можем да пробваме да ходим на работа с градски транспорт или до магазина с колело. Така ще спестим пари за бензин, паркинг и таксита. Ще дишаме чист въздух и ще сме във форма. Нека колата е за удоволствие, а не задължение. За да постигнем цел, ни е нужна мотивация. Така и с спестяванията. Нека си поставим ясна цел, например 1000 лева на месец. Записваме я на лист и го слагаме на видно място. На хладилника, на огледалото, на бюрото. Така ще я виждаме и ще помним защо се стараем. Можем да настроим банката да прехвърля автоматично пари в спестовната ни сметка всеки месец. Така няма да се изкушаваме да ги харчим. Всяка стотинка ни доближава до целта. Ресторантите са хубави за празници, но ако ходим често, ще ни излязат скъпо. Готвенето у дома е по-евтино и по-здравословно. Планираме менюто си и купуваме продукти на едро. Готвим повече, за да има и за друг ден. Избираме сезонни плодове и зеленчуци. Те са най-вкусни и евтини. Нека експериментираме с нови рецепти и готвенето ще стане удоволствие. Ще се изненадаме колко можем да спестим, ако заменим ресторантите с домашна храна. Всички имаме вещи, които не ползваме. Дрехи, книги, техника. Вместо да събират прах, нека ги продадем. Можем да организираме разпродажба, да ги пуснем онлайн или да ги дарим. Ще се учудим колко хора се интересуват от неща, които за нас са ненужни. Така ще освободим място вкъщи и ще спечелим пари. Видяхте ли? Да спестяваме по 1000 лева на месец не е толкова трудно. С малко дисциплина, хитри трикове и мотивация ще успеем. Не е нужно да се лишаваме от всичко, само да променим някои навици. Започваме още днес. Планираме бюджета си, спираме ненужните разходи, пазаруваме разумно и готвим у дома. Абонирайте се за канала ни за още полезни съвети. Споделете в коментарите как вие спестявате, нека се учим един от друг.